седма. Отговорите не са истина, въпросите са. Отговорът честа завеса, въпросът е светлина. Истинските отговори не те успокояват, те те разтърсват. Но само ако си стигнал достатъчно далеч, че да не се задоволиш с шаблон. Хората обичат готовите истини, защото са прости, бързи, удобни. А ти? Хората обичат готовите истини, защото са прости, бързи, удобни. А ти? Хората обичат готовите истини, защото са прости, бързи, удобни. А ти? Ти си от онези, които не питат за да получат, а за да разкрият. Твоите въпроси не са любопитство, те са скинери. Те не търсят знания, те разкриват същност. Когато зададеш въпрос, който събаря маски, няма нужда да го повтаряш. Човека срещу теб или ще млакне, или ще започне да чува себе си за пръв път. Мъдростта не е колко отговора си събрал, а колко въпроса си усмял да зададеш, които нямат лесен изход. Въпроси от дълбокото: кой си, когато вече няма с кого да се сравняваш? Какво ще остане, ако махнеш всяка роля, която някой ти е дал? Защо искаш истина, ако не си готов да изгубиш всичко лъжливо около нея? Въпросът е покана. Ако си готов, влизаш. Ако не, продължаваш да четеш отговорите, написани от чужди животи. Гласът на аз. Питах се неща, които караха хората да ме гледат странно. Ами ако не съм луд, а просто нямам нужда от същата реалност като тях. Ами ако не съм луд, а просто нямам нужда от същата реалност като тях. Ами ако не съм луд, а просто нямам нужда от същата реалност като тях. Ами ако не съм луд, а просто нямам нужда от същата реалност като тях. Мълчал съм с часове, само защото един въпрос ми е избил въздуха от гърдите. Не защото е бил труден, а защото е бил истински. Не ме интересува да имам правилния отговор. Искам въпрос, който ми разкъсва стария поглед. И ако остана без думи, не защото не знам, а защото понякога думите само закриват онова, което душата вече е осъзнала. Край на глава 7.